на Лионел Скалони. На вратата на Аржентина е Емилиано Мартинес. В отбрана Николас Талиафико, Николас Отаменди, Херман Пецела и Гонсало Монтиел. Джовани Лоселсо пък действа в халфовата линия. Сега Лаутаро вкарва 1-0 за Аржентина. Страхотно изпълнение на Лаутаро Мартинес, който успява да се разпише в трета поредна среща за Алби Селесте. Флагът към момента остава ниско долу. Сякаш очакваха и засада играчите на Хорхе Фосати. Лаутаро Мартинес пък наистина показва, че се намира в страхотна форма. Да видим отново. Няма засада. Страхотно подаване към Лаутаро Мартинес. Асистенция, която дойде от Анхел Ди Мария. Забележително подаване на Анхел Ди Мария към Лаутаро Мартинес. И капитана на Интер чукна топката над Педро Гайесе, с което изненада вратаря на Перу. Страхотно изпълнение на Лаутаро. Гол номер 3 за него от началото на надпреварата. Гол, с който той отново показва, че се намира в невероятна форма. Отиде и до Лионел Меси.